Здравейте, пичове от YouTube. Аз съм Бенис Трол. Извинявам се първо, че не качвах много време клипове. Просто бях възпрепятстван. И да, днес ще направя урок за таймерите. Това не сте го видели. И да. Отдивно. Много неща е писал, не знам къде, аз не знам как да е. Сигурно се чудите, защо са ми таймери? Ами, много просто, за да успокоите време. Примерно, ако искате една минута да се четете за часовници и за такива, вие можете да си измислите по-подробно, аз само давам пример. Така, примерно, ще направим една команда set timer. И функцията за сетване на таймер е set timer. Тук се пише името на таймера, задължително в кавички. Колко време е важно, пишете в милисекунди. Тук аз ще го направя за 60 секунди. И дали да се повторя. Аз казвам да не се повтаря. Объркващото е, че се пише в милисекунди. Някой го пишат в секунди и се чудят, що после не им става. И да. Така, това сетва таймер на име за 60 секунди. Но, за да можем да кажем какво да направи след 60 секунди, трябва да си форварднем име. Такова. И тук да го пъблишнем. Пъбли име. И тук след 60 секунди можем да изкараме примерно съобщение, че 60 секунди са минали. Това може да се използва и примерно ако искате някоя команда да не се пише веднъж на... да не се пише повече от веднъж на 30 секунди и такива неща. Това е много приложимо. Сега error, да видим. Undefined symbol player ID. О, да. Тук можете send client message to out да го направите. Но, ако примерно искате да е player ID на определен плеер точно, функцията е setTimerX. Ето го, setTimerX. Това е същото, само че тук трябва да се добави едно и тук да видим какво да запази. Player ID. И така взема ID-то на този, който е написал командата. И после в forward ще напишем име player ID. И тук public име скобите player ID. И така вече можем да сендваме клиент меседж до този човек. Там, че имам 3 warning-а. 7.3, няма да видим какво става тук. О!
името ще го кръстя, защото се сбърква с някои промени. Вие можете да си ги кръщавате както си искате. И да, надявам се урокът да ви е харесал, да ви е бил полезен. Ако искате още такива уроци, абонирайте се за мен, лайквайте клиповете ми и давайте идеи в коментарите за какво да правя урок. И чао!